Здравейте, казвам се Александра Костова и съм част от екипа на филма Петя на моята Петя, който е избран да открие София Филмфест тази година. Това е филмом за една от най-гениалните ни български поетеси, Петя Дубарова, но не е биографичен филм за нея. Тя е гръбнаката на нашата история и е изиграна от изключителната Алиса Атанасова. Какво мога да кажа за себе си в този филм? Моята героиня се казва Петя Монова и не искам да разкривам много от сюжета, но това, което мога да ви кажа, е, че тя е едно много, много смело момиче. Във филма има всичко. Има истории за любов, има истории за приятелство, има смях, има хубави моменти, има сериозни моменти. Филмът е сниман в Бургас, града на Петя Дубарова. Снимките бяха уникални. И като цяло, целият екип, нямаме търпение вие да видите този филм. Така че, докато го видите, пазете се. И до скоро виждане!